Сега, Оксана Хорват-Станчева, Милена Иванова при нас. Здравейте, добре дошли. Астрологична и нумерологична прогноза за това какво да очакваме от бъдещия кабинет. Момичета, Оксанка, да започнем с теб. Всъщност, три блондинки да оправим политиката. Точно нали? Така. Че без нас няма как да стане. Можем, абсолютно. Ти ми беше казал, че тази дата не е добра за избори, но така или иначе те се случиха на тази дата. Логически датата не е добра. Луна в Риби, хаос, съвпад с Нептун, хаос на квадрат. Освен това, Луната е намаляваща, утре е новолуния, което означава, че това, което сега се случва, ще приключи по-бързо, отколкото е започнало общо да. Взето. Да. Значи с две седмици, то започне един месец кампанията. Да, Венера е ретроградна. Венера е планета, която отговаря за партньорство, нали, в политически смисъл, значи коалиция. Когато е ретроградна, създава объркване, неразбирателства, конфликти. Тоест, то, трудна така коалиция. Или иначе ще... Виж, Венера винаги ги прави тия работа. Така или иначе се очертава да е трудно, камо ли на ретроградна Венера. Няма как и да се създаде нещо стабилно. Зависи колко ще се проточи, защото от 10 април става и Меркурий ретрограден. Ако тогава трябва да формират кабинет... От 10 април, т.е. до тогава трябва да имаме кабинет, така ли? Да. Колко има ли срок някакъв? Няма, да. Те първо завърти мандатите си, ще ги върчват, първо трябва да закълнат, така че... Ще си играеш, ще си играете накрая. Изгоряхме в ретрограден Меркурий кабинет. Сега да кодидете на скоро, докато закълнат депутатите мандат. Милена, без да обръщаш внимание на Емо, кажи ми тази дата, цифрите, какво сочат? Според нумерологията тази дата също не е изключително подходяща. Тя е с затворен квадрат, но слава Богу при път на живота 3, което малко подобрява ситуацията. И аз лично смятам, че заради тройката все пак ще имаме сформиран кабинет. Друг е въпрос, той дали ще бъде достатъчно устойчив, но много стрес, много напрежение, трудни договорки. Трудни договорки. Вие какво? Лесно ли ще бъде направена коалиция? Ето сега има възможност само от ГЕРБ. Опит, стройките, само от ГЕРБ и патриотите има възможност да бъде направена коалиция. Дали ще се случи такава? За мен и предния кабинет беше свързан с много компромиси и с много трудности за ГЕРБ и лично за Бойко Борисов. Патриотите обаче според мен ще внесат още повече неясноти в ситуацията, защото виждаме, че много често техните претенции излизат извън ценностите на Европейския съюз, което мен най-много ме притеснява. Те заявяват една политика в, много често в противоречие на ценностите на Европейския съюз. И може би и заради това преди изборите беше заявено една готовност по-скоро за сътрудничество вляво, отколкото в дясно. Възможно е да се опитат да направят ГЕРБ правителство на малцинството с подкрепата, нали, евентуално на патриотите, защото да направят директна коалиция патриоти и ГЕРБ пред ЕНП ще изглежда много, много смущаващо. Знам едно, БСП и ГЕРБ категорично никога, не. Тук никога. Няма да имаме коалиция. А може би Корнелия Нинова има по-големи шансове да се добре, разбере сега да видим лидерите, основните, за тях какво ще ни кажете. Бойко Борисов, силен период ли е? Силен период ли е Оксанка да сформира коалиция? Лесно ли ще му бъде? Ясно, че няма да му е лесно, но е в относително силен период. И като че ли, тук, между другото, всичко това показва една много хубава черта на българите. Да обичат безусловно. Два пъти човека се отказва, продължава да го обичат. Така че и той в момента има възможността да овладее ситуацията. Аз мисля, че той много силно ще се постарае. Трябва вече да се докаже. Юпитър му прави добър аспект към Слънцето, дава му късмет да се мобилизира. Въпросът е, че за нашата зодия това е добър период. Да, въпросът е, че ситуацията като цяло не е добра. И при него до година се очертават много големи промени, така че не знам до кога ще издържи този кабинет, дори да се формира. Няма, представя, Ганимед, тия допълнителните луни от... Добре, да, ако не ги следите, не ги следите. Така, остави това. Корнели, ти кажи за Бойко да какво показват... Нумерологично, каква е ситуацията при него? При Бойко Борисов, в сравнение с Корнелия Нинова, ситуацията е една идея малко по-добра. Аз тук съм начертала... Една идея беше по-добре. Чакай, квадрата е същия, числата са същи. Какво да, почти едно и също. Това е интересното, че към деня на изборите те са с абсолютно еднакви нумерологични карти при един и същи път Гала, на живота. Изпускаш картите? Ето така. Не, много, не, гледам картите така. Единственият превес за Бойко е, се съдържа в имената му, защото той е с карта на имената при път на живота. Едно, докато Корнелия Нинова е
с карта на имената при път на живота 4. И общо събрани... Но значи това, чакай сега. 4. 4. А как става това? Що при корелия 4? Емо, моля те, ще объркам всички сметки и числа. Не му обяснявай, моля те. Но пък в бюлетината бях единия номер 10, другия номер 11, което е, си мисля, че е много хубаво. И за много? Двете. Аз на това разчитах. Викам Доно да е така. Сега бюлетината на Корнелия Нинова и БСП беше по-подходяща. Много хубаво. Защо? Ами 11 е царско число. Ами, но... Царско. Чакай, след рекламата. Ма моля, сега съм 11 в живота и викам, ей, колко хубаво и е много добре. Късмет за Герб. Дайте рекламата след, след това и за кого. Имаш. Сега вече поглеждаме към звездите, към нумерологията. Какво вещаят те за бъдещия кабинет? Кажи ми само за номерата на бюлетините. Едно за Бойко Борисова. Защо едно си написала? А, не, това е не, неговото. Това да, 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 да. Дневните им нумерологични така. Карти. Добре, да. 10 и 11. 10 и 11. Десятката определено е много по-положително число. Тя е единица. Това дава... Едно ново начало, старт, лидерство, преднина. Добре, двойката... Да, но тук се случи обратното все пак на... Да, ние не можем да гледаме само бюлетините, трябва да, те да са съобразени с личните нумерологични карти, които са много по-силни и оказват много по-голямо влияние. А защо казваш двойката, единайската? Защо я редуцираш? Не трябва ли да си остане единайска? Какво ми харесва царско число? В нумерологията винаги всичко се редуцира до един. До едно циферно число, просто... Така ли? Мислих си, че 11 и 22 не се такова нещо съм чувала. Да, о, Гала, колко пъти го обяснява това? Има различни начини на тълкование, да. Емо. Да. Така, двойката дава малко двойственост. И специално за тази година при нея трябва много да се внимава. Трябва самия човек, който е под влияние на двойка, или в случая говорим за бюлетина, да бъде изключително премерен, да гледа повече за другите, отколкото за себе си. Така, Оксанка, за Бойко Борисов чухме, сега кажи за Корнелия каква... Тя е Козирог. При Козирози всичко трудно се случва, с много усилия, много бавно, така че ако продължава така, може би след 300 години и да стигне до победа. И тя освен левицата, това, тя е в труден момент. И, т.е. има и положителни страни в картата, и, т.е. и в момента, но има и много трудности допълнително и объркване около партньорствата. И това, което е интересно, ако съпоставим картите на Бойко Борисов и Корнелия Нинова, че нейният път в живота, тя има да се учи да бъде самостоятелна, независима, да не се съобразява с никой и да поема едноличен контрол, което в политиката няма как да стане, камо ли когато трябва да се гради коалиция. Добре. А при Бойко Борисов точно обратно. Той трябва да се учи да партнира. Това е пътя му, така че ето, учи се човека. Прогнозата ти за бъдещия кабинет на страната, имаме 3 минути, няма да ги дам на теб. За бъдещия кабинет на страната, кажи ми, каза, че след 10-ти, ако не се сформира до тогава, то, той няма до тогава да се сформира, няма да е стабилен, няма да е задълго. Особено ако включат и Обединен фронт, защото тук имаме, ако си спомните приказката за Орел, Рак и Штука, имаме Орел, Орел и Штука. И ще има тотален хаос. Обединен патриоти, стига сега. Ей, че си така, Оксанка, значи... Няма да, да има стабилност. Няма да има стабилност. Може би година, няма да има стабилност, ако е по същество, задай го. По същество! А номерата на колите участват ли в тази сметка? Така, кажи ми според нумерологията... Кошуков, излез пуши. Според нумерологията, какъв ще е кабинета? Ще има ли, ще има ли стабилност? Ще успеят да съставят кабинет, но аз лично смятам, че той няма да е много устойчив. За съжаление. Оксанка, по отношение на външната политика нещо? По отношение на външната политика, България важно. В момента по-скоро в... така, ако приемем, че работим с правилната карта на България, което е условно, но общо взето изглежда, че Юпитер-планета на късмета минава точно в сферата, която отговаря за външната политика. От друга страна, Сатурн минава през 12-те дом. Хаос, нападки, провокации. Но късмета е за сега с нас, така че би трябвало да, да се удържи фронта. На Ердоган Нептуна му къде е? На лошо място, за съжаление, му е Нептуна Емо, но назад във времето, като се върнеш в историята, хората са се съобразявали с тези неща.
Наистина е така. А и днес го правят, разбира се. Да. Аз го правя на пълнолуние преди... Дарве, съобразяваме значи, си за да... Утре ти е момента. Не, утре е новолуние, така че по-добре да започнем с новолуние. Аз искам да кажа, че винаги преди да се определя датите за спектаклите, се допитвам до моята астроложка. Обеща ми накрая, да. Да, на 6 април, студио 5, абсолютно съм сигурна, че ще бъдете изненадани. Ще ме видите в съвсем различна светлина. Глеся, ти 0604-10 единица силно. Абсолютно много силно, да. Милена, ти това, което ми каза, и ти не очакваш стабилен кабинет, не очакваш добър кабинет. Ще изкарат ли цял мандат? Не, за съжаление не, защото общата нумерологична карта на Обединени патриоти е при четворка, което винаги дава едно противоречие. Четворката предупреждава за разпад. Да. Да. За съжаление. И без нумерология на мен ми се изглеждат доста противоречиви и разпаднати. На мен па сега ми се струва все по-лесно да бъде сформиран кабинет, но колко ще е успешен и колко ще продължи. Вие ще е така с теб, като поконтактува човек, всичко почва да му изглежда лесно и весело. Весело най-мал. Имам нещо да кажа извън изборите. Много ви благодаря за зрителите ни и то е много важно. Така, авторите на световния бестселър Аделина е B12, Сали Пачулок и доктор Джефри Стюарт за първи път са в България. Така че заповядайте да се срещнете лично с тях днес от 18 часа в дом на киното, например. Премиерата на фирма Сали Пачулок по драматичната история на самата авторка е филма. Прожекцията е част от програмата на София Филм Фест. А Сали Пачулок ще ни гостува в сряда, ексклузивно ще бъде при нас. Така че идете днес на събитието и гледайте в сряда при нас. Ох, позабавлявахме се днес, но пък ви благодаря, че казахте и много сериозни неща компания. И много важни. На вас също благодаря, момичета. Нямам повече време за вас и на вас благодаря. И за мен е удоволствие да идвате. Пак ще.